Здравейте отново. Още две страни от Европейския съюз, Ирландия и Испания, обявиха днес, че до дни ще признаят държавата Палестина. Това се случва на фона на издадената заповед за арест от главния прокурор на Международния наказателен съд за лидера на Хамас и президента на Израел. Как да четем тези знаци? Бившият посланник на България в Израел, Румяна Башварова, е гост в нашото студио. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Ами, нека да започнем наистина от това решение на, на главния прокурор на Международния наказателен съд. Как да го тълкуваме? Наистина ли? Как се появиха вече коментари? Има едно преравняване между президент на демократична държава и лидер на организация, която от много страни е призната за терористична. Очевидно е едно решение, което провокира доста крайни, крайни оценки на несъгласие. Президента Байден за първи път по този повод и по този повод толкова категорично се произнася. Обяви, че това, което се случва в Газа, не е геноцид, така както Израел обвиняван. И наистина, всъщност и двете страни не са доволни от това, че са в една група на така, заплашени от арест. И те попаднах в една група. А, да, но факт е, че като че ли се забравя, че Натаняхо представлява държава, като беше нападната. И е, цялата операция, която протича от октомври насам, колкото и драстична да е, е, тя е операция за защита на интереса на израелските граждани, защото тук не става въпрос само за м провокация към живота на един или друг, тук става въпрос за провокация по отношение правото на Израел да съществува като суверенна държава. Това е основната да заплаха към Израел и в този смисъл каузата на Израел е много м, обединяваща цялото население там. Независимо от това, колко хора харесват или не харесват на таняхо, всички застават зад него тогава, когато става въпрос за защитата на м, държавата Израел. Но в крайна сметка, дори да се е, вземе решение от името на Международния наказателен съд и какво от това след като Израел не, Вижте, не много част. са важни знаците, много са важни е, така, моралния смисъл на едно или друго е, решение и е, да бъде санкциониран на, заедно с лидерите на Хамас, които ръководят една терористична организация на Тенеху, е, е много силен негативен знак към самата държава с нарастването на антисемитизма в момента. Е, навсякъде по света, това допълнително засилва тези негативни и черни краски на отношението към, към държавата. Но сме всичко друго, като че ли ще се окаже, че на Таняхо няма повече да може да прави европейска обиколка? Ами това е най-малкото. Според мен е, големи държави, е, като Великобритания, Германия, не са, е, не са в... Е, тази, в, в този сюжет. по-важно е така международното признание и хората, с които той ще говори, тези, които ще дойдат, да не забравяме, че след 7 октомври почти целият Европейски съюз дойде в Израел, за да види с си за какво става въпрос. И очевидно, а, това са усилията в момента да се припомни какво се е случило. В момента се възстановяват записи от зверствата, които бяха още две, още две държави от, от Европейския съюз се очаква да признаят палестинската държава. Това знак за какво е? Ми 140 са, са държавите. Днес са три, всъщност. И Норвегия. Обяви, а Испания обяви, че е, ще взема решение и на 28-и, на най-същата дата. Тези реакции, тези позиции са съгласувани, координирани. Очакват се още три държави да се включат към тях. Това също е един от моралните, символните знаци по отношение на, на Израел, защото се смята, че по този начин тези държави, въпреки че имат сериозни търговски отношения с Израел и други относително добри дипломатически отношения до този момент, е като стимул поощрение за палестинците. Да, но те всъщност какво, какво призна, признават? Коя е държавата? Ами, затова казвам, че това е символен знак. Mm. Всъщност, като пример, България още 88 година е признала yeah. палестинска държава, която не съществува. И на практика пътя на така палестинската общност, на арабската общност до създаването на държавата хич не е кратък. Тя минава през изграждане на институции, определяне на органите и Функционирането на органите, които да се грижат за държавата, минава през избори, което се оказа, че е изключително трудно да бъде осъществено, за да има да се, локализира се пак тази. За да има нормална демократична процедура и избор на ръководство. Тъй че защото Практически е невъзможно да последва нещо от тук нататъка, затова може би е и тежестта на този морален знак, който се тълкува като подкрепа, очевидно, че и палестинците, и Хамас го тълкуват по този начин, защото са много водушевени от тези решения. Много ви благодарим за това участие и благодаря ви, че въпреки дъжда дойдохте в нашото студио.